Какво показват данните за ползваните болнични през последните години? Това провери Мария Савкова. Добър вечер. Добър вечер. Данните на Националния осигурителен институт за последните години показват стабилен ръст на болничните. Това обаче не значи непременно, че има злоупотреби. Броят на болничните листове в края на миналата година е бил почти 3 милиона и 300 хиляди. През предходната година с 200 хиляди по-малко. Увеличава се и размерът на изплатените обезщетения за първите 10 месеца на 2018 година спрямо същия период на 2019 година. Парите за време на неработоспособност са нараснали с близо 10%. Хора като Николай, които се осигуряват на максималния осигурителен доход, изчисляват колко ще ги удари по джоба новата мярка, ако им се наложи да боледуват, например, 5 пъти в годината. Това са едни примерно по 500 лева годишно, които ние няма да получим. Това са пари, които съм си изработил, пък реално имам право да съм болен, имам право да си взема болничен. Шефовете на този завод за хидравлични изделия обаче казват, че монетата има и друга страна. Тук се трудят близо 600 души. Убедени сме, че поне 60% от хората, които са с болнични, всъщност са фалшиви. Те сами се показват, публикуват се снимки в социалните медии, коментират с приятели или с колеги, къде са отишли на почивка, на лов, за риба. Работодателите са разделени. Две от организациите подкрепят напълно мярката. Това са Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България и Асоциацията на индустриалния капитал. Българската търговско-промишлена палата иска втори и трети ден да се плаща от НОИ, а не от фирмата. Не е справедливо вече толкова години, освен че работодателите коректните изплащат вноските за своите работници за здравно осигуряване, в това число и за краткосрочно болест и неспособност да се явят на работа, те са принудени да плащат още веднъж. От Българската стопанска камара не подкрепят предложението на правителството и настояват и трите дни да се плащат от НОИ. Считаме, че работещите и работодателите, след като изпълняват своите задължения да се осигуряват, не трябва да заплащат първи, втори, трети ден. Лекарите са възмутени от предложението. Безкрайно засегнати сме, защото, вижте, непрекъснатите решения от сорта на лекарите, които издават болнични листи, лекарите убийци, лекарите престъпници, това руши това имиджа на българския лекар. И предупреждават, че ограничаването ще доведе до разпространение на заразни болести и усложнения при болните, които ходят на работа. От Българския лекарски съюз не подкрепят порочни практики и призовават, ако се докажа злоупотреби, виновните да понесат последствия. Мария Савкова, благодарим ти.